Продължават посещенията на областния управител на Видин Огняна Сенов в общините от областта. В рамките на вчерашния ден той се срещна с кмета на община Макреш Митко Антов, с Мил Чубашев, кмет на община Грамада, с кмета на Кула Владимир Владимиров и Санета Генчева, която ръководи община Бойница. По време на работните срещи в общинските администрации, областният управител бе запознат с текущото състояние на организационно-техническата подготовка за предстоящите парламентарни избори, както и с различни социални въпроси в общините. Кметовете информираха Огня Сенов, че обстановката по места е спокойна, подготовката за предстоящите избори се извършва в зададените срокове и съобразно указанията на районната избирателна комисия. Общинските администрации са осигурили всички необходими материали и са предприели възложените им дейности за обезпечаване на работата на секционните избирателни комисии. Представителите на местната власт информираха, че работят в тясно сътрудничество с органите на реда с цел предотвратяване и недопускане на порочни практики преди и по време на изборния процес. По време на проведените срещи са били обсъдени и социални въпроси от значение за общините, сред които и снабдяването на нуждаещите се хора с дърва за огрев за предстоящия зимен сезон. Планираните срещи на областния управител с кметовете на общини са свързани с противодействието на престъпността, купуването на гласове и опазването на обществения ред в хода на изборния процес.